кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Децата от клуб Млад планинар Петрич тръгнаха рано тази сутрин за билото на планина Беласица. Преходът, който ще направят, е двудневен и включва също нощуване на палатки в прегръдката на планината. Малките и пораснали ентусиасти ще покорят първенеца на Беласица – връх Радомир. Ще имат и продължаващо обучение за ориентиране под ръководството на своя планински водач и ръководител Иван Траянов. Тръгваме първо за връх Тумба, като ще спрем на щаба и оттам продължаваме пеш до Тумба и после по най-високата част на билото на Беласица до връх Конгур, хижа Конгур и после се изваме в Петрич. Два дни. Колко километра е разстоянието, за което говорим? Ами в километри е може би около 35 км, но ние ще направим една нощувка около Демир Капия. Там е подходящо за бивакуване, имаме разрешение от природния парк, от граничните служители и после на хижа Конгур. За първи път ли изминават този маршрут децата? Да, това ни е за първи път. От 3 години може би го отлагаме, било заради време, било заради някакви други обстоятелства, но вече дойде време и всички с нетърпение чакат да го направим. Сериозно снаряжение в кавички ли им трябва на децата, за да тръгнат към едно такова предизвикателство по билото на Беласица? Какво точно е трябвало да носи? Ами най-вече желание трябва да имат. Да, и когато е хубаво времето, билото на Беласица е много приятно за ходене. Има черни пътища изградени от гранични войски преди години и се върви много приятно. Гледките са уникални, така че си струва. Как се осъществява едно такова начинание, господин Траянов, защото без съмнение е необходимо да има някаква подкрепа, ако щете и за цялостната логистика? Да, така е. Помагат ни приятели, разбира се. Това са Offroad Петрич, клуба, които са наши приятели. Те ще ни качат с джиповете горе до щаба, за да си спестиме едни 4-5 часа ходене нагоре в гората. И Воденишев, който ще ни осигури пък вода, защото по билото на Беласица няма вода. И хижарите на хижа Конгур и хижа Беласица. Те ще ни донесат бивака, за да не носят децата тежките палатки и раните с дрехи, с спални чували и така нататък. Изкачването на връх Радомир в планина Беласица е част от амбициозният проект на клуб Млад планинар Петрич. 39 от 39 българските първенци на 39-те родни планини. Пожелаваме успех в поредното предизвикателство пред децата. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.